предначество. Само така изглежда, че тук има маса, на която се седна човече. Приемете, че дискусията е в цялата зала и колкото и да се иска да бъдете само така зрители на някаква дискусия, най-горещо не само аз, предполагам колегите тук очакват вашето мнение по всеки от тези въпроси, които се разискват. Аз се казвам Емил Пълсев и съм преподавател в университета. По някакво стечение на обстоятелствата, преподавам точно тази дисциплина на предпринимачество. Сега се признаем, точно съвпадение, но така или иначе ще опитвам колкото мога да се помогна тази дискусия. От време на време ще хвърлям поглед насам и накрая, разбира се, ще има пък съвсем свободно, след като кажем основните неща, които сме си предвидили по предварителна програма да дискутираме. Разбира се, всяка една допълнителна тема от ваша страна, която искате свободно чуете нашето мнение или да изкажете ли ваше съображение, е добре дошла. Ще го намерим за това. Но мисълта ми беше, че последно не може да прекъсвате дискусията. Даже ако не ви видя, пак казвам, ще поглеждам от край за време, за знак от ваша страна, но ако не ви виждам, може да се намесвате в залата. Не е необходимо от микрофон и разни други технически средства да използваме. Може би е добре да започнем дискусията с едно съвсем кратко представяне от страна на всички нас, все пак запознаете кои сме. Идеята е колкото се може от по-различни области да се съберем, за да можем така да имаме по конкретно мнение в дадена област или в дадена сфера в бизнеса, а да покрием по-голям периметър. И в това отношение може би е добре да се каже и другите неща за мен, освен с преподавателската дейност. Се занимавам с частен бизнес, повечето от производствените фирми в Рус са шивашки, така че нищо чудно, защо е моята шивашка. Фирмата се казва EVM от Ивелина и Емил и е непозната на нашия пазар, защото шиеме както много повечето от колко от 11-12 години съществуваме. Минахме през спадове, през пипове. Започнахме с 20 на човека, стигнахме до 140, сега в момента сме 80. Това съвсем накратко за така мен. Иска ми се по същия начин, от рамките на 3-4 минути, всеки от нас да каже няколко думи, на точка да знаем кой, какви обществени или социални условия представлява и в крайна сметка след това да започнем същинската дискусия. Аз ще седна от време на време и ще ставам на така, което не значи, че вие не може да ставате, ако ви се иска. Иска ми се наистина да се чувстваме свободно. Тези, които са най-отзад, да не си мисля, че ще останат незабелязани, нали, като сте най-отзад. Това ще търсим вашето мнение. Така, но къде да започнем? Може би? Благодаря. Кен Кангелова съм, професор по европейска цивилизация в Русенския университет и в Великобританския университет по немска литература и култура. Председател съм на Международното дружество ЕГС и така да се каже председател на организацията Домакин. Доколко аз имам нещо общо с предприемачеството, това е, че от 20 години съм основала и организирала това сдружение, което всъщност от 23 години юридическата регистрация на дружество, международно дружество или Асканети, беше през 95-та година, т.е. навършват се 20 години от юридическата регистрация, а преди това дружеството съществуваше така на пощенска година. Но за тези 20 години успях все пак с съдействието на доста сътрудници и до сега имали се случаи, където сътрудниците са били по около 25 или пък намаляват да организираме събития и да оцеляваме като неправителствена организация и то в истинския смисъл на думата неправителствена организация, т.е.
ние успяхме да оцелеем извън партиите и именно като в този граждански сектор, както би трябвало да бъде дейността. В нашата дейност има културна, образователна, политическа, към която спада и политическата култура. Политическа култура не е мръсна дума, макар че в България ще употребява много често в този смисъл. Значи образователна, културна, издателска, библиотека и научна дейност. Ние поставяме не на последно място, просто само я споменаваме на последно, но тази научна дейност излизат и сборници, годишници на международното достояние сфери. Добре, благодаря. Доста богата информация, наистина не се струва, че на фона на тези 20 години и повече в неправителствения сектор може така ценни неща да се дадат като информация на младите, пък не толкова младите хора, които са тук. А пък за съжаление това наистина вярва и като моето впечатление е, че малко са истинските неправителствени, не повече от 10% от всички неправителствени организации в България. Да, няколко думи. Добре, че на всички. Аз се казвам Нина Маринова. Първо година съм студент в специалността Европейска Космическа университет. Това е първото ми висше образование, което е турско майсторство за актьор за драматичен театър. Самия факт, че започнах да уча малко по-късно на първото си висше образование, също е предприемачество според мен, защото това е стъпка. Предприемаш нещо различно, съвсем различно, няма нищо общо с това, за което до момента си. Тъй като се развърша при това и художествено, но за целия живот имам сферата на изкуството. По отношение на предприемачеството, аз съм най-малки експерт тук. Мога само да го използвам по моя малък опит по отношение на търговията, тъй като всяко лято има малка, така да се каже, сергийка за сувенири. Аз ги изработвам част от тях, които сумам обичам правила, сумам картички, сувенири, бижутерия. Но както казвам, това, както много често се случва, отново не става каквото може да се докараме като доходи в същото време, това да ме удовлетворява това, което върша. За мен е много важно. Смятам, че за всеки е важно да прави това, което обича, това, което го удовлетворява, там, където вижда, че може да постига най-много. Не съм постигнала нищо особено, но това, което правя, ме удовлетворява. В Русе водя различни културни събития, което е другата ми специалност. Европеистиката е съвсем нов ход и считам, че тя е бъдеще за мен. Не знам за момента какво ще се каже за бъдеще, но ми харесва. Аз ще запълня и този пример само, защото лично аз поканих студентката и съм впечатлена от нейния много остър поглед върху съвременните събития и добра информация. Мисля, че е полезно да участва в този панел. Аз съм сигурен, че е полезно. Само една поправка, това за малкия експерт. Няма тук големи малки експерти. Всички сме дошли, защото ние интересно и смятаме, че с нещо можем да помогнем на цялата промяна на ситуацията и така нататък. Така че само това ме е поправката, иначе и аз съм впечатлен. Заповядайте. Здравейте от мен. Аз се казвам Светослав Личев. И съм 29 години от Русе. Също като мина, все още съм студент, това, че завършваш вече студент, дипломирам се, вече курс индустриален менеджмент в Русенския университет. Последните 13-14 години се занимавам с продажби и търговия. Това е моята страх, моята плод, както ви казах, че аз на тези неща са важни. Две-три неправителствени организации. По една или друга причина получих както канен да участвам в тях и с което много се радвам. Едната от тях е Startup Smart, другата се нарича Able в България и третата е една съвсем нова, която стартирахме с дърмоатлетски колежки. Тя се казва Jump Project. Насочена е предвидно специално за ученето, насочена е предвидно на студенти ученици, занимаваме с дейност, свързани с тях. Начинах предприемачество, тъй като тези 12 години и опит в продажби и в търговия ме накараха да реша само да започна да върша тази дейност. За момента 10 успех, 10 пикове и падове в
сигурен съм, че нещата ще се случат. И ще се радвам да си поговорим заедно за предприемачеството, тъй като е една много важна тема. Аз само да уметна, че начинаеш или стартираш предприемач, може би там е най-интересната част от цялото предприемачество. Така че с известна доза завист, така изслушвам. Освен това, 29 години имам добре звуче, в сравнение с моите години, но аз моите не си изглежда. Така, заповеда. Аз си казвам Иляне, благодаря за поканата, за участие на организаторите. Така, обучение образованието ми и въобще професионалната кариера е в Русе. Завършвам съм Русенски университет, две или три специалности, защото едната все още няма. Между другото, причината да имам една бакалавърска степен, една магистърска и почти още една магистърска, беше почти нежелание да избегна казармата, защото тогава 27 години трябваше да се дадат едно уверение, което се може би факт и предприемачеството, защото си беше някакво решение от моя страна, че трябва да не правя какъв начин на решение на този казус. Основател съм на модула Startit Smart, за който се помена и Светлин. Това, което най-много ме мотивира да стартираме тези дейности, които са най-вече с насърчаване на предприемачеството, на млади хора да се опитват да реализират своите идеи, развитие на техни стартъпи, стартиращ проект, може да се каже. Това, че тук в Русе искам да пренеса част от нещата, които видях на Startit Smart София, като събития, като инициативи, като техни проекти, защото виждат как това нещо стимулира хората, създава една среда, създава една екосистема, която действа като допълнителен стимул, действа като център, който създава така ентусиазъм и оптимизъм. Все повече хора се опитват да направят нещо, опитват се да реализират тяхна идея. Ясно е, че 99% няма да спрят в първия път, но самия опит, който трупат, уменията, които те развиват в този процес, са безцели, могат да бъдат използвани през целия ми живот, през цялата ми кариера. Без значение да ще бъде предприемачен от предчувствителите. Защото предприемачеството за мен е не само управление на собствен бизнес, а също така човек може да бъде предприемачен на работното си място. Може да намира решения, може да предлага допълнения, може да действа като предприемач, като служител на компания. Така ми е интересно мнението на хората от публиката, в аудиторията, както може да се каже, въпреки че не съм кръгнала аз всички. Така че това е основното нещо, което ме мотивира да развивам тази дейност Startit Smart, заедно с съученици като Светли, като други хора, включително и залата. Иначе се занимавам с управление на IT проекти, имаме един собствен продукт, който изключваме да продадем успешно извън България, на някакъв по-голям клиент, така че ако трябва да съм интересен в IT. Добре, благодаря. И последно, госпожа Лилиева. Здравейте, казвам се Емелия Любиева, представител съм на община Русе. Избора на ръководството да участвам аз не е случайно, защото въпреки, че съм държавен служител, до последните ми 3 години държавен служител съм работила само в частния сектор. Инвестирала съм в собственото си образование, докато я да се похваля като останалите участници. Първото ми образование е в техническото училище. Машинно инженерство, в това ми образование инвестираха майка ми и баща ми. Само че след това аз реших аз да инвестирам в собственото си образование и завърших икономическа специалност в Свещов. Повече от 20 години съм работила в частния сектор, като последните ми години в частния сектор са били като ръководител, изпълнителен директор на завод. Така че напълно съм наясно с проблемите на хората, които търсят работа и искат да работят, но познавам проблемите на хората, които развиват бизнес и имат свободни работни места, а пък не могат да намерят хора, за да работят за тях. Признавам си, че не съм участвала в такива диспути до сега, така че може би с ваша помощ ще ви бъда полезна. Няма да ви занимавам с суха материя, с програми на общината. Може би ще ви бъда полезна с малко допълнителна информация за
предстоящи програми и съответно средства, които не да бъдат полезни. Това е. Добре, благодаря. Не знам вашето мнение какво е, но според мен всички предпоставки са на лице за една добра дискусия, тъй като широк спектър, както виждате от представители на гражданския сектор, на бизнес сектора, на публичния сектор. Според мен от тук нататък наистина зависи от нас да имаме желание да споделяме. Тук имаше няколко признания, които са направили, виждам, че имаме желание специално да споделяме. Може би да започнем с основния въпрос, както когато се прави едно научно изследване, първо се започва с анализ на състоянието в момента. Като ви казваме тук, между другото, слушава ли се тази височина, ако... Добре. Значи, в какъв случай предлагаме изследване в следния порядък. Тъй като модератора трябва по някакъв начин да си върши ролята, все пак аз да давам част от въпросите, пък като изникнат други въпроси, разбира се, ще отговарям и на тях. И да не сме като училище да посочваме, а всеки, който смята, че има нещо по въпроса да каже, има някакво наблюдение, моля да взема отношение. Разбира се, ще се изслушваме. Та, моят първи въпрос е какво е състоянието в момента. От една страна на национално равнище, в смисъл като държава България с предприемачеството, но за нас сигурно всички тук е по-интересно и на регионално равнище да видим нещата как са, от една точка на тук русенски регион. Значи, аз ще, съм се извадила една табличка, която искам да споделя, само като информация към анализ на ситуацията, не с предприемателството, а с така да скажем сертификацията на българското общество, защото може би това е и изходната точка. Да помислим в какво общество се намира, какво е обществото, тъй като непрекъснато, не е преувеличено, ако казва, че непрекъснато не се внушава. Внушава само за бедните хора, бедния народ, просеците, богодийските кошове и така нататък. Все пак едно проучване, което е било направено, беше направено, между 1998 и 2007 година, показва една доста интересна промяна на обществото. И в тази промяна на обществото, ще кажа в началните и последните данни, за да не изгорявам данни, за да не изгорявам личните данни, но ако имате интерес, мога да кажа и други. Случването е между 1999 и 2007 година. Защо използвам такова малко старо проучване? Защото е направено от една организация и с една методика е проучването. А защо 2007? Защото тогава беше присъединяването към Европейския съюз и в какво състояние сме се присъединили към Европейския съюз. Докато през 1999 година 1,6% са дали, могат да бъдат като определени като заможни. През 2007 година това са 8,8%. Без съмнение тези хора ми не интересуват в момента, когато говорим за предприемачеството. Но от бедните, мизерстващи, така е написано в таблицата, мизерстващите през 1999 година са били 14%, през 2007 са 2,3%. Е намалял броят на мизерстващите в България. Бедни от 38% са на 19% през 2007, значи 38% през 1999 и 19% през 2007. И сега ще обърна внимание на тези, които са определени като добре, без големи материални притеснения и материално притеснение. Така наречената средна класа. Да, така наречената средна класа. Точно да там отивам, че вече може да се говори, значи без големи материални затруднения са 15,7% през 2007 и докато са били 4% през 2009 и материални
реално притеснени са 25%. И значи добре, при добре имаме 15%, при безголеми материални притеснения имаме 29%, мълчащите излизат 45%. 45% население може да каже, че живее добре или без големи материални притеснения. Това вече е податка, че има наченки на средна класа. И ако погледнем и недоволството, което беше проявено през 2013 година, и двата там не прави голяма разлика между едните и другите демонстрации, но те бяха насочени срещу срещу магнатите, срещу олигарсите и срещу монополите. Значи, за мен демонстриращите от 13-та година бяха срещу монополите и те цяла година демонстрираха. Това пишеше по всички лозунги или почти всички лозунги. И опитите да се противопоставят, млади на стари, хубави на грозни, красиви, усмихващи се и така нататък, това бяха по-скоро опити да се взреби тази група, в която аз виждах и сега виждам начекащата средна класа, която е против монополите, което означава, че е за собствен, частен, индивидуален бизнес, за възможност за индивидуално оцеляване. Защото точно монополите пречат на това. Това мисля, че като така една основа, върху която можем да говорим, след това вече можем да гледаме дали за младите или за по-възрастните има възможност да се изявят, но монополите не гледат млади стари. Монополите просто се опитат да монополизират. Да, това наистина е добра основа. Ние може само да съжаляваме, че до 2007 година е само така точно получването направено, защото на сметка наистина анализа на ситуацията в момента и може би трябва по-скоро да въз основа на нашия личен опит и някакви други, може би, данни, които са ни попаднали така. Имате някаква идея от 2007 година на сам нещата на къде отиват? Аз искам да коментирам, наистина 2007 е добра степен 2008. При по-голяма част от 2008 имаше икономически бум, огромен ръст на чуждестранните инвестиции, особено инвестиции след влизането в Европейския съюз. След това посоката е надолу до голяма степен, така че това отразява една възходяща положителна тенденция в България. Сега в момента тия проценти са сигурни, че не звучат по този начин, както каза професор Макарова. Така че, отделно от това, аз бих искал да разделя две така нещата. За ситуацията и рисковото положение, свързано с предприемачество. Според мен от една страна на България има наистина успешни компании, наистина успешни бизнесмени, предприемачи, които развиват и продават продукти на световните пазари. То наистина на световно ниво. От друга страна, това, което доминира, което преобладава като среда, като култура, като нагласа, не е много положително. Дори такова се погледна локално. Така че тези отделни примери на успешни компании, на успешни бизнес лидери, на успешни предприемачи, за мен за сега са по-скоро не точно изключение, но една малка част от общата бизнес картина. И това е по-притеснителното, че тази бизнес култура, тези ценности, личната свобода, личната отговорност, които може би са основа на предприемачеството, не са нещо, което се развива така и виждаме да дава плод, а по-скоро отделни представители от бизнес и общество така въплощават тези неща. Така че не трябва да се правят някакви генерални, негативни, песимистични заключения, че България всичко е там под политическо влияние, монополите диктуват всичко, но в определени сектори до голяма степен е така. Това са секторите с по-висок нашия печалба. Но от друга страна, пък чисто обективно погледнато, всички тези процеси свързани на развитие на стартъп проекти и на стартиращи бизнеси, най-вече се случват в София. Повлияваме от в момента източници на финансиране на фондовете по програма GEMINI,
работи, учениците от средните училища, тук има ученици, виждам. Колко от вас смятат да останат в Русе за висшето си образование? Има ли ученици, които трябва да останат в Русе? Да останат в Русе, в Русенския университет, един човек, друг има ли? Колко от вас ученици излезе? Добре, добре, значи 7-8 ученика, от тях един планира да остане в Русе за висшето образование, така ли? Добре, значи това е доста представително за това и показателно за това, което говоря. Така че искам до тук да спра и другите, може би да си кажат деница. Емонно съм съгласен, че съм ученица долу, като... Добре, какво е ученица в средно образование? Това, че лайфлонг и учене през целия живот, да, нали, постоянно съвършенстване, развитие. Така че това съгласен. Така, колегите имат ли какво да допълнят по анализа на ситуацията към момента? Ами аз само продължа другите наедини в този аспект, че доста от съществуващите бизнесмени в момента, доста минимална част от тях, някакви все още бягат от предприемачеството. И какво имам предвид точно поради работа или точно с бизнесмени в последните години? Те са много несклонни към промяна. Да, те гласят нещата в пронасочени Европейски съюз, създават и ползват европейски проекти, увеличават си клиентите навън и така нататък. Използват всичко, което Европейски съюз донесе в полза. Но когато му кажеш, че това нещо има един по-лесен начин или начин, който е малко по-трудоем, ако ще носи повече приходи и така нататък, те не са склонни да приемат тази чужда и различна гледна точка. Малко по-трудно. Те не са склонни към предприемачеството спрямо собствената си фирма. Тук по-скоро извинявам, може би да. Става въпрос за това, че българите много трудно работят заедно в екип. Как емпатията и приемането на другата позиция и мнение също е по-трудно. Българите, ама българите, съгласен съм, да, но българите, които са така някакси поколение, което е крачка преди нас. Но след като работят с много млади хора, трябва да ти кажа, че работата с екип между младите хора е много, много ползотворна и много полезна за тях, те се кепят на това нещо. Даже днес доцент, който знае, само Джон Проджект, днес имахме в университета тренинг и обратното връзка, която четахме след като приключихме дори да бъдат тук, каза точно това, на тях интереса работата в екип. Та мисълта ми бе, малка част от бизнеса, от съществуващия бизнес, е склонна на промяна и развива предприемачество в фирмата си и извън фирмата. Извън фирмата, т.е. подкрепя млади предприемачи или подкрепя НДО-та, които се занимават с предприемачество, изобщо с това да накарат въпросните млади хора, учениците, да се останат наистина тук. Има много кътърни млади хора, ученици, които искат да направят нещо за себе си, искат да направят нещо за града. Нашата идея е да ги хванем да ученици, наистина да им покажем, че може да правят. Затова стартираме различни програми, конкурси, обучения, безплатни за тях, само и само да видят, че нещата могат да се случват. Общо взето картинката за мен лично е следната. Целият този бизнес, който не е склонен към промяна, трябва по някакъв начин да му покажем, че въпросът на промяна е разковничето на проблемите. И голяма част всички тези числа, които изброяваме тук, са точно на база бизнеса. Защото хората работят с този бизнес. Хората оттам си взимат заплатите, хората оттам си позволяват всичките неща, които са нужни и оттам дават въпросните, да, аз съм добре или аз съм материално осигурен или аз съм богат от бизнеса. Така че за мен лично нещата трябва да се случат първо вътре от себе си, от нас на самите. И второ в бизнеса. От там нататък трябва ли да се справя? Това повдига въпроса, който малко по-нататък щях да задам на нашата тема за насърчаване на предприемачеството. Излиза, че наистина след това ще го задавам, но ако слушаме твоя отговор или това, което ти каза, излиза, че предприемачеството няма нужда от насърчаване, то вътре идва. И бизнеса, но след малко ще се върне, това е по-скоро като отвърна реплика. Нещо друго да кажа. Значи, аз ще погледна от другата страна. Да кажем, бизнесмен съм, искам да развивам нещо ново. Обаче това нещо ново се прави с кадри. Трябват ли нови кадри?
ти каква заплата ще ми дадеш? Моя контра въпрос е, а ти какво можеш? И той ми казва нищо. Нали, току-що завършил, ти му даваш шанс, даваш му възможност да работи, създаваш му среда, предоставяш му всичко, за да се научи да работи. И той не иска, защото ти му даваш, да кажем, 600 лева. За него 600 лева са нищо. Да, обаче всеки тръгва от някъде. Няма как изведнъж да започнеш работа, да не знаеш нищо и да ти дадат, да кажем, 1000 лева, защото 1000 лева е една добра заплата за нашия град. Тъй, че мисля, че това е другия проблем, другата страна. Защото не само да разсъждаваме от страната на търсещите работа, а от страната на даващите работа. Нали, това е един едностранен процес. И ако не се намери средата между той, който дава и той, който иска, мисля, че няма как да се измени. Да. Напълно разбира.
въпросът наистина е много важен. Аз не случайно не само за юридическа на пауза, но да пръснем по-рано, защото някой може да каже, това не е точно свързано с предприемачеството, това е въпрос на човешките ресурси. Нещо повече даже. Тъй като има много млади хора тук и на мен ми се струва, че е важно на тях да им се каже, че някак не е нереалистично, макар че има и такива случаи, но това са изключенията, които потвърждават правилото. Нереалистично е от семейката, било студентската и ученическата, направо да се хване и да започне собствен бизнес. Затова беше интересно, поне за мен, това, което казваш, през колко различни, не само позиции в една фирма, но през различни фирми, понякога трябва да минеш, да стигнеш. Аз знам, че в момента вече се описва какво да случи за стартиране на собствен бизнес, така че... Ами аз съм стартирал, вече съм създател, както с основата. Само на пъти като му. Да. Става въпрос за следното. В момента, което има някакъв човек, който иска да стартира бизнес, дори той да не знае абсолютно нищо за бизнес, за това как се прави бизнес. Аз вкъщи имам една така книжка, 100 начини да направим бизнес за под 5000 долара. И там е написана рецептата, крачка по крачка, точно това, как ще може да направи това нещо. И това е, например, бизнес, който е чистен на домове или ремонтиране на някакъв вид инсталации, почистване на басейни и т.н. Това са неща, които не изискват голям опит, изискват само единствено точно и придържано, съдържа на някакъв план точки, точки да се изпълни това нещо. Така че ако някъде на мен, ако на мен не е казвам, че ще стане това. Извинявам се, че съм не съм правил на дерата. Това е само да взема отношение. Нали, за цитираната книжка, точно си тези неща, само проблема е, че са долари на това. И какво се според мен има разлика, тази трябва дълго време се опитва да се дефинирам каква среда се намираме, да било то нали, като бизнес, било то като социална среда. И честно казано, ние докато се смеем на американците, работят долари, че за да се завие кружката, извиква фирма. Ние няма как да създадем условия за някой с под 5000 лева да създаде бизнес. Защото ако се замислите, за нас е лесно, ти още развиваш кружката. Но ако ти не го направиш това, си повикаш специалист, ти създаваш възможност за предприемачество в всяка една област. И аз това го наричам средата на баш майстора, където ние всички мали комисия е да избягаме. Според мен средата на баш майстора води до мощна посредственост, правяки всичко сами, а не да сме готови да аутсорсваме дейности, които ако днес, примерно, ние търсим кадри, нали госпожата взе отношение, търсим кадри. Търсенето на кадри е един много готин процес, който е свързан с писане на една обява, която ако погледнем е все едно пазара на труда и ние пускаме обявата, трябва да бъде конкурентна с други обяви, които най-вероятно едни и същи кандидати ще гледат. Така, т.е. самото писане на обявата също е важно как ще бъде формулирано. Не съм много супнал да говоря така пред много хора. Не, добре се правиш. По-накрай ще включим. Давай. Да, искам само да малко реплика аз. Това, нали че всички сме си майстори, сме си оправили на проблемите, ремонти и така нататък. Не е малко като квартирам за хора гръз, защото хората имат възможност да се платят за качествени услуги. Те биха си платили, биха били склонни да си платят нали, за услуга, но поради ниския стандарт, доходи и така нататък, те са принудени да си поправят проблемите по този начин. В смисъл, не си ли завърте това нещо малко? Да. Нещо. И аз никъде не обобщаваме. Може? Този затворен гръб ще се по-малки. Не, може това да се прави бизнес на... Мисля, че нека да не обобщаваме е по-добре, защото пак напомням за тези цифри, има такива, има и такива. Това, че български имаш, се доказва мъжествеността с това, че може да легне под колата и да се качи на столи и да жертви
по-добре могат да се, да се поемат точно от предприемателството. И ще дам един такъв пример. Има в момента една фирма за почистване на домове, която е само от младежи, момчета работят, и които могат да заместят много случаи, където се вика чистачка, вика човек във къща да чисти, и тези, тази фирма много трудно се взема част при нея, т.е. ден при нея. Трябва две седмици преди това да се обадиш, за да можеш да получиш ден за почистване на дома. Това значи, че те са много търсени. Така ли сте, че се повече се хвали в една ниша? Това се целият за търсите на мъжето, да ви изчезват. Ако мога, пак така, понеже аз също съм фен на анализите, статистиките, и ако се върнем отново действителността, за жалост или не, със сигурност над 50% от фирмите се управляват от мъже. Така че този проблем ще остава с заявлението на точката. Това, че това си е... Нещо друго, чистенето, чистенето обикновено се е смятало за женска работа. В случая обаче фирма от мъже върши тази работа и то много добре. Да, така е. Но ако въпросните управители в момента, в който искаш да направиш реклама, ти ще му кажеш, аз съм рекламна агенция, той ти каже, това и аз мога да си направя. Ти може да отговориш, и аз мога да си почистя сам, защото не имам. А истината е, че ти чистиш, аз правя реклама. И ние си разменяме. Тук сме економисти, имаме търговия, внос и внос. Не може да има само едната посока. Така е. Но аз се познах, мога да се казва отговората. Народно психологията и на мен ми е любима част. Няма как да казвам за предприемачество, ако не споменем за народното психологията. Не може да се сетим за приказката като за неволята, да кажем приказката. Защото виждате от къде идват там, още от нашите прадеди. Тези неща не са да се справя нещо като да се получи непредвидено. Но ми се иска анализа на ситуацията няма да е пълен, ако не погледнем от гледна точка нещата на институции, от гледна точка не само на човешкия фактор, а на другите фактори, свързани с, да кажем, ресурси. Може ли ни коментарите? Разбира се, бедна. Аз си познавам някои пъти да се прави такъв малък, да го наречем специален бизнес. Понеже съм в едната си сектор от спорта и от журналистиката, се провежда в този малък експеримент, който каза един основен принцип и економиката. Не, аз да си кажа експеримента с всички това принципа.
пак средата може да повлияе върху едно и друго нещо, да кажа, че тук въпрос е, нещата не изглеждат, кой знае колко оптимистично, макар че ми се иска много по-оптимистично да звучим. Аз получавам от няколко години един бюлетин всяка година за 5000 фирми в България с най-голям оборот. И последните няколко години ние нямаме в първите 100 фирми в България с най-голям оборот, русенска фирма. В последните няколко години на 101-во място за 2012 година беше Булмаркет на 101-во място, по оборот. Тя от русенските фирми с най-голям оборот и по... Да, да, има друго място в България. В България. Докато една Стара Загора, примерно, има две фирми. Като казвам фирми, има и предвид организации, там са налици и така. Но когато има голяма фирма, по крайния има среден бизнес, по крайния има малък бизнес, и оттам нататък на нашите предприемачите в Русия е много по-трудно, защото нямаме тези големи бизнеси по край, които фактически. А интересно, че по това време, от това време, ви го получавам бюлетина, за миналата година този път няма бюлетина. И съм приказвал с други, които също го получават, обяснението, че изглежда не е добре да се види, няма какво да се види, или по-скоро не е за гледане това, което има в това. Да. Yeah.
Основното е как се намира ниша. Как се намира? Значи човек, основното в предприемачеството е предприемачество. Нека така да го кажа в най-простия вид. В предприемачеството да имаш нюх и да видиш къде какво се търси. Или какво наистина се търси. Точно така. В България има много странни продукти. В момента, в който казваме, да, но това е тук, като е молиш по-снато, там пари, обаче ако станеш, ще стане наистина интересно. То е момента, да кажа, нищо, нищо, просим. Извинявам се, колоквиално изражение, но само искам да завърша. Ето, ние с следния напис, изпадли един търговски представител в Африка на фирма, която подава лъвки. И съм казал, слушай, трябва да бъдеш лъвки в Африка. И то след един месец, двама са изпадли в различни места в Африка и един месец връща имейл и писмо и казва, слушай, тук е две и кой не носи лъвки. Няма начин да продадем каквото и да било. А другия изпадли пак и много и да написава, слушай, тук е никой не носи лъвки. Всички пращайте един контейнер, тук всички ще ни продавам лъвки, ще знаем. Така че това е въпрос на подхода, въпрос на модели на държани, които в момента да се сигурно смисъл. И аз търся да хора, тъй като в момента ми имам искам да направя някаква независима институция, която е свързана с маркетинг, но не виждам въпроса маркетинг експерт, който знае как се прави бранд в началото края. Така че в момента не е да направя това към половин час, но тук се намерят и какво ще се казва, не се запознат. Мога да ти е в мозъчването, къде не е в лидер? Не, лидер умее да... Значи най-лошото нещо в политиката, в икономиката и в управлението е да имаш харизматичен лидер. Защото харизматичните лидери са, например, Сталин, Хитлер и това свадат... Това е стари тема, по което другия път ще събере много много. Той е малко изследването от достатък. Аз смятам, че не е точно лидерството е проблем, защото това е много божове и малко идеанци, но значи по-скоро е предприемачеството и инициативата от всичко, което ти каза инициативата. Може да не се измешаваш. Ще ви дам пример за фирмата, с която не знам дали е попълната Box Profile. Box Profile има клад и продава с превази. Това е отделно на полска фирма, защото аз съм учил толкова повече от тези година. Това е на друг Яков Балковски, който е управител на тази фирма, беше управител на тази фирма, но тя има известни реструктуризации и във връзка с това Яков Балковски в момента на работа. Той за две години от фирма, който се им продава и това какъв чувал, защото тук в България няма Пол Павлов иск, който да действа наистина добре и в момента, който някой продаде на фирма, която е регистрирана на Трафопост. В този момент никой няма как да си иска преди. Полската фирма са карали огромни пари. Има тук и че са купи котка от това. Изпратили са най-добрия си човек, който не е. Той е бил, имал NBA обучение в Brooklyn University в Бойс. Той дошъл да заде години от екип, който е бил демотивиран и са говорили на русенски гранища. Е направил хора, които с удоволствие са госпожа, която има 55 години, с удоволствие ще да се гримира, идва на работа, яда заедно да куска, усмихнати са и коучинга на Яцек Лапковски държа така, че той ме справя за успешни екипи и музикални състави в джаза, в фри джаза, че си те дали прави на лоз. И по този начин ми мотивира на другото са качили в момента, че не е само по това, те са големи екипи. При мен е много добър, но какъв е извода? Извода е, че истинските лидери няма значение какви са работници, защото той е получил като работници истински, родовити русенци, които са заедно с една защо и да успял да направи от тях работници. Тук няма никакъв аргумент, който може да му убеди, че има лошо съгласие. Защото ако лидер е достатъчно добър, а наистина има много неща, които трябва да прави лидер, момента, в който е достатъчно добър, той може да убеди тези хора. Това съм нещо много, защото огромен. Огромна съпротива и била проблема с това, в момента, който видим, че имаме общ интерес. Получението днес вече няма да. Така е, значи това, което най-вероятно преди да искаш да кажеш, че предприемача си е лидер, той няма нужда от допълнителна лидер и поне в началото на стартиращия етап. Когато се казва, да кажем, Брансън, какъв му беше първото на Ричард Брансън, тогава вече има много бизнес и му трябва много лидери. Не знам, какво трябваше? Това да се казва.
Това човек е вършил някакъв сега. Тъй като въпросът на вършата, че не ще се добре да отговоря, с това го образимират. Първият има най-добрия приятел от Руса, от здраве, с здраве, с най-добрия приятел, с който се година е за сега. В момента той е в София и стартира днес, какво се чувства, какво ще премират на бирата А. Тя се казва А. Се подава по баровете за 5 лева, защото има сработни дизайн и това е нещо с белгийска бира, с етикети, проектите в България. Това е никакъв бюджет, това е само единствено маркетинг. Вторият пример е нещо, което МОН е направил. Направи старт и смарт състезание, което би дойде на различни хора, песните да копи. И най-добрият маркетинг специалист, който според мен, субективно мнение, видях в Руса, беше едно момиче на 17 години, мисля, че е това момиче, което е Пикет, който представяше Пикет. И те, и те от един малък бизнес, който действително е само доставяне на направки с колело, те са направили толкова много идеи, например са доставили оригами, заедно с букети цвета на Чехбърнадин. Няма някакъв маркетинг специалист, който прави това нещо с кеф. Маркетинг специалист работи за 10 минути, те си писват от продател и казват, добре, сега ще направя някаква кампания, ще пусти някакви измерили, преходи, има някакво ще се предълбача, но пасията и желанието за тази нещата, това не мисли това, което преподават. И в момента му чул, според мен, аз с удоволствие да ще ги работя, но между другото и Бабе Дома, другия човек, който според мен не знае стата, но за момента. Добре, наистина много е добре, когато разчупваме с примери дискусиите. Това отношение мисля, че можем да благодарим за тези примери. Но все пак основната тема е да насърчим предприемачеството. Да знаем така, че приказваме в твоя черни краски за ситуацията в Русе. Аз тази гледна точка сега и съжалявам за този пример, който е дадо с това, че нямаме голямо предприятие в стоте най- Не е нужно да имаме голямо предприятие, за да е добър за нас, добре хората в този град. Мотивацията нещо е много важно. Много добър като този пример, при едно по-голямо предприятие е много важно как те не ще бъдат мотивирани хората. Но как ще бъде мотивиран един млад индивид да започне нещо сам и нещо съвсем друго? Защото, както съм в този университет, аз срещам всеки ден много млади хора, така да кажем. Въпреки, че в продължение на бизнеса няма млади стара, това са абсолютно пусти. Те млади и стари и възрастни, както искате там да наречем, срещат едни и същи проблеми. Дали ще дали това, което е. Значи конкретни са неща, които се задава един човек, когато започва бизнес, повечето от нас ги знаят, задаваме се ги, какво ще инвестираме, какво ще ни се върнем, дали някой това така, знаят тези неща. Искам да обърна внимание обаче на младите хора. Големият проблем на този град е изтичането на тези хора, на тези умни хора, особено на умните хора. И аз просто потресвам как говорят тези хора. Потресена съм. Просто виждаш как говорят за страната ни, за града. За града изобщо не говоря. И няма какво да се затваря очите за това. Може да имам, ето вижте, уверявам ви, че никой от тях не му отвива никога какво толкова много си говори. Не е умре, в никой случай. Тръгнете си, няма никакъв проблем. Но не това, което искам да кажа. Че отново ангажираността на младите хора, отново тя ги няма тук. Няма ли пак мотивацията? Ние може да се говорим страшно много. Ние имаме предприятия, вече сме направили нещо. Те нямат за момент никакъв шанс. Не смятат, че имат шанс. Само една секунда. Виждам. Искам да кажа за мен какво отношението им. Първо, те са научени, че само Запад е добре. Това са чули откакто са родени, те са родени в демокрация, в свободно време, в което всичките им учили са казвали, учи мамо западни езици, учи и се махат, докато тук нямаш бъдеще. Това е първото. Плуват в една много мудна среда, в която смятат, че в България всичко е опошлено, всичко е корумпирано. За да успеете, трябва да имате ли някакъв сериозен кръв от гърба си или пари, или подкуп, или някаква порочна схема, която те не желаят да влизат по никакъв начин. Това са един много сериозен проблем. Третият проблем е пример. Искам тези хора, аз ако мога нещо да кажа, да ми дам пример. Точно примерите са важни. Това този човек го прави. Един единствен малък човек го прави. И аз мога. И ти можеш. Можеш да го направиш. Просто нацията да прави ние. Ние. Няма кой друг да ни го направи. Няма какво да се задължава. Няма фондове европейски, всичко изтича на някъде тия хора. И то до мен пак няма как да дойде това. Пуснах го в бюрото по труда на програма 20 000 ви давам. Колко хора се възползваха тази програма? Колко хора бяха справени? Как трудно беше направена тази програма? За младите хора, за предприемачеството трябва.
Е, като той беше първи, първо той да. Това е само спорно, но ние сме по-майбър, не би се говорил защо. Вие сте младите предприемачи. Да, сме и самата мисля, че един ден ще издържаме сами. И някакъв нещо за това. Но вълнува и принцип, как бихте искали да дадете пример, как бихте мотивирали да остана тук и да вземам. И не просто да стана тук и да работя в държавата, колко просто да отида в друга държава, която просто подгъвам парцали, промене някакъв лифт, някакъв ти още вземе това повече. И е важното и което сме се обрасти, което казахте, че е нашата натрусва, че трябва да работя в държавата, не да помагаме, но ако имам шанс да помогна с семейството ми повече, бих отишъл в друга държава и да вземам повече пари. Абсолютно ли разбирам, никога не опредвам. Разбирам, че е много лесно. Там е готов пазар, там културата вече е постигната, отивате на готово в чужбина, там всичко вече има. Точно това, което сте искали винаги. Прекрасни млади хора, така се стича всичко това. Аз го разбирам. Затова отново това поколение, в момента ние, нищо не се прави за тези хора, те продължават да заминават. Това, което аз ще ви дам като пример. Аз се спасявам на ръба в тази страна. По същия начин. Работя лятото, взимам си место от общината, отивам и започвам да се боря с още 100 други на търг. И започвам да меря дали търга наистина се случва както трябва. Той много често е решен за някой друг. Отивам и започвам да крещи в общината. Това го казвам съвсем както си трябва. В смисъл, не е редно да ви го казвам, обаче да го казвам. Аз съм се сблъсквала с проблема с корупцията. Отивам и казвам, вие взехте моето място. Това място е моето. Няма, вие го взехте и го дадете на фирмата за Судолет, която е по-голяма фирма, има връзки. И аз този случай няма да поставя. Защото това място е за мен. Аз имам семейство, трябва да го издържам. Трябва да се борите. Взимам едно място, едно малко място. Правя си едно павилионче. Намирам склада да не едно. Започвам да рисувам, правя си моите неща. Ето това е един пример, който аз давам, който вие също може да направите. Тук също има община, тя дава места. Летния сезон е за всеки. Това е моят пример. За малкия човек, за човека индивид. Другото, което си мисля, аз мога да рисувам, мога да отворя школа по рисуване. Казвам го много бързо, защото няма време. Но ето какво занимава моя мозък. Обаче, моят пилишки мозък, вие, искам да ви кажа, седнете и си помислете какво обичате да правите, какво ви се прави. Искате ли наистина да живеете цял живот като чужденци? Искате ли? Знаете ли какво е това? Никога няма да сте наравни. Единици от вас ще успеят да се изкачат по стълбата където трябва. Всички други ще бъдете бачкери. Много дълго време от живота си ще бъдете бачкери. България обаче ви предлага един вариант, в който вие може да се изучите. Тук да е стълб. Какво няма? Няма и стълби. Знам колко сте обезвредени. Толкова са отрицателно настроени, че финансово да представя. Да. Само да може да се съвсем отлучава. Не е вярно корупцията се преборва. Корупцията се преборва. И много лесно се преборва. Има начин. Насърчаване, не насърчаване, но аз само въпросът, нали, поне не споменахте еврофондовете. Аз съвсем случайно съм имал някакъв поглед на някъде и мъжете ли си към сеста европрограмите, начинът на работа. Колко са сложни кризите, тромове, как не достигат нещата? Как всичко ще дадам консултанти, как ама зор начин, нищо не може да стане консултанти. Убиват работата, но обзор да ме убиват. И това нали, е във връзка с идва нали, европейското България. Идват и начинът на работа, консултантите. Тук тестото е друго. Тестото и консултантите не могат да се смелят. Другото е, случайно да е много хубав пример, с идва фирмата, дава работни места и той има нужда примерно 300 бачкери и 10 души, които да управляват тези. Те дават, те искат човек където да работи с програмата, която струва 30 лева обучението. Обаче искат човек, който вече може да работи с програма, да го няма да търси. Нали? Това е нещо от другаде, идва тук, те са дошли тук не бъркайки нещата заради ефтиния труд. Нали? Големите чужди инвестиции идват, идват, ама те идват, за да не използват ефтиния труд. Защото ние си най-изнаме. И 70 години, нали, на всички ми ясно, че просто шокът. В друга част те са стъпили в Европейския съюз в България. Те си видим, те просто шокът друга ли, където е ефтин. Не, това е аутсерфинг. Нещо да уча негативно. Може ли е необходимо
може би е необходимо младите да отидат, да им изгният два пъти ръкавите в чужбина и да пожелаят те да се върнат. Нали? Може би учат някъде другаде да придобият мнение. Много ми хареса как заседнахте и Русенския университет. Аз лично също съм чудна. Без няколко специалности могат всичките да ги задрастват, нали? Защото може да е слабо нивото в Русенския университет. Нали? Не бих казала така. Не, човек взима това, което иска. Не е ниво това. Те просто не желаят да взимат това, което ами, трябва. Вижте, аз ако искам, взимам всичко, което ми трябва. Не е това. Завърши... Те така решават да вземат толкова. Тя ще видите, че неглижирани са. Университет е стъпка към САЩ, университет е стъпка към Англия, не е стъпка към България. Вижте. Не смятам, че европейските програми в България, това е много хубава инициатива. Не искам да казвам, че е нищо лошо. Нито факта, че аз съм съдъскала в корупцията, е нещо фатално и крайно. Искам да кажа, че всеки може да помисли какво да прави тук. Само министерство на програмите пуска стажови програми 6 седмици, примерно. И кой човек за 6 седмици ще научи някакъв стаж? В чужбина университетите минималният стаж е 6 месеца. И след като като ти тиш някъде да работиш, казваш, ето аз съм стажирал 6 месеца и тази фирма. Значи от 10 години насам съществуват Еразъм програмите, Еразъм програмите, по които студентите, опитвам се дори да ги задължат да заминат поне за един семестър в чужбина. Напоследък нещо трудно ми се отдава, не се попълват всички места. Желателно е, казвам на всички студенти, идете да видите как могат и една година да останат. Да останат една година, да се върнат, да се продължат. Ама те имало опасност да трябва да се продължи следването с една година. Толкова ли е страшно? Дори да се продължи следването, нека да отиде да следват една година по тези възможности, които дават Еразъм или сега Еразъм плюс. Така е, Русенския университет обаче е отново... Не само Русенския, всичко университет. Да, въпросът е да поддържаме така акцента върху. Аз се представям, защото наистина... Просто нашите студенти трябва да отидат да от като студенти да отидат по програми, да отидат една година да учат, да видят какво е и като се върнат, ще се научат да не оценяват и нас. Но действително, че има и такива студенти, за което току-що беше споменато, аз не мога да достигна до главите им, аз не мога да достигна да ги накарам да кажат нещо. Те просто идват за това, защото трябва, защото са зависи за това. Диплома. Мама и тази да, ми казва, че им трябва диплома. Нека пак да се върнем към... Да, питам аз точно по основната тема. Основната тема. Всички от вас, ако може да говорите, всеки един от вас, от всеки човек, според вас, става в преглад. Ама може да ставим в преглад. Много хубав въпрос. Много благодаря за него. Мисля си, че тази тема има много аспекти. Не може така да е много бързо. Действително иска да кажа, че не от всеки човек... Изобщо, даже не издържава страшно много. Много издържава. Значи, нищо лошо за нас, но обаче на тях не трябва да каквато действа, каквато съм приятно и истинско предложение. Разберете, те не просто много... Нормален ден и трябва да го бъдат. Да. И пример. И само ти говорят. Да. Никой нищо не прави. Аз мога да кажа един аргумент, нали? Не си със съпропавам. Да. Да, кажи. Един аргумент срещу заминаването в България, който съм наблюдавал от много години, сега не знам дори какво ще кажат, много приятели ми познати, които са чужбина и живеят там. Голяма част от тях, според мен, не са много щастливи. Материално са по-добре, обаче се чувстват по-самотни от хората тук в България. Аз мога да питам колко, ако присъстваш ти за... Той задай въпрос, трябваше да направи. Да. Така че... Нека да допълни втория въпрос, може би да знае. Той беше изкрав, ще да е кратък. Колко тук присъстващите са работили в чужбина, ако може само да ги имам така. Да. Колко от тях са върнали много? Еми... Очевидно сме се върнали. Тези, които не се върнат, обаче ги нямам. Това иска и да видим, но достатъчно. Тоест, много стрелям, че да се възстави. Става ли от всеки предприемач? За мен предприемача не е само една професия,
така нарицателна професия. Това е въпрос на вътрешно чувство и отговор на мен не става от всеки предприемач, защото имам казвам, че има момент, в който на малките младежи, от малките години се насаждат някакви неща. И ако не успеят, в момента, в който остават самостоятелни и в момента, в който трябва да се изграждат и да разчупят всичките неща, които са им набивани, които на мен са им набивани и много възможности от моите родители. Ако в него момент те осъзнаят дали наистина имат това вътрешно чувство или не, оттам зависи дали ще станат предприемачи. Ако те не успеят да се преборят с набиваните неща, с тези рамки, които са им ограничавали, те няма да станат предприемачи. Те винаги ще бъдат тези, които се оплакват, тези, които ще искат 600 дни заплата, а не могат нищо. Те винаги ще бъдат тези, които ще казват навън едно около на чужбина, там школа. Те винаги ще бъдат тези, които ще слушат учителите в училищата и учителите в университета, които казват бягайте навън, защото това е нещо, което правят въпросните учители. И от другата страна, когато един човек в годините от 16, 17, 18, казвам го като число, излизайте от себе си. В тези години аз разбрах, че нещата всъщност не са точно така, както изглеждат. И започнах само да ги търсих как са. И успях да си изгледа моя собствена картина. И всички тези рамки, ограничения, които са имали, много голяма част от тях успях да разчупя, за да мога да почувствам истинската сила, която е заложена от мен. И затова си тук не съм бъдвал по-далеч от Букуреш, нямам и намерение. В смисъл да работя. Да, искам да отида в чужбина, на екскурзия, така, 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 не е да работя. Всичко, което мога да правя навън, мога да го правя и тук. Въпросът е да се боля този истински предприемачески дух и да се умея да разбера как и защо. Ще го направя, аз съм сигурен, тъй като имам желанието. Ще остана и ще го направя. И понеже 80% от това, което изговорихме тази вечер, в момента, беше всичко друго, но не е свързано с предприемачеството. Но имаше малко един въпрос, какво всъщност ние правим да насърчим предприемачеството. Аз съм си избрал един мой вариант, с който да насърчавам предприемачеството. Това е всички тези проекти, които с Статец Мар правим, с колежката от Джим правим и с колегите от Ейбъл правим. С Джим работим с студентите, с Ейбъл работим с учениците. И това е начинът, по който ние сме решили, че можем да насърчаваме предприемачеството и да им помагаме още от тези ранни години да разберат, че нещата всъщност не са точно така, че тук също има какво да се прави, че тук също има хляб, че решението не е да бягаме на мен. И когато, да, образователната система пуца, но когато искаме да научим нещо, ние имаме местата, където можем да го направим. Колкото и да е пуцо, училището там можем да учим, когато имаме желание. Колкото и да е пуцо, университета също можем да учим. Аз точно съм много доволен от университета. Макар че с доста голяма част и по предмети, както казвам и специалности и така нататък, али нещата не са добре. Въпреки всичко, човек има желание, може да научи нови неща и да ги използва. Така че, нека да си говорим предимно за това какво ще направим да насърчим предприемачеството, а не примерно как ходим на интервюта, какво правим, как е навън и така нататък. Много бягаме от темата. Често казано се е доста заради това нещо, наполовина съжалявам, че добър. Ако ще говорим за тези неща, по-добре е. Да, изглежда е грешката, може да съм оставил в такъв случай, толкова да се приказва. Не, аз мисля, че всички са достатъчно участвани да се въртим в темата, а не да бягаме. Истината е, че предприемачеството е страшно широка тема и всичко, което се казва, има отношение, макар и в някакъв случай индиректно. Може ли да допълним нещо към този отговор? Дали от всеки става предприемач или не? С предприемач означава да имаш естествена склонност да правиш някакви изходи, да избереш по-трудния път, изграждаш по-сериозна вътрешна дисциплина, така че това не е за всеки това нещо. Няма как да е за всеки, защото ти ви си някакъв процент от хората може би предпочитат някаква по-голяма енергия, пасивност, въобще нещата да им се случват доста по-лесно и удобно. Така че няма как всеки да бъде предприемач по този истинския смисъл на думата и по-чистия, да го наречем, смисъл. Сега, какъв начин може да се насърчава предприемачеството? Това, което се нарича предприемаческа екосистема или среда или общност. Група от хора, моля? Лайк, хора, които се срещат, които се споделят, които
държава, които се подкрепят. Това нещо има изключително ключово значение. Той е тези добри примери, за които казвате. Някой човек успява с нещо, т.е. някой да не се малко проект, нали? Нека това да се вижда, нека това да служи като дълбомени пример за другите. Нека този, който е постигнал нещо, да даде нещо повече на тези, които още са от начало. Това, което правим с Startup Smart, в принцип, да организираме събития, да покажем, да покажем на хора в бизнеса, които да разкажат своята история. Само преди издействие да ви кажа нещо, извинявам се, няма да задържам, организираме на Startup Smart един конкурс, който е за бизнес идеи, който е, със сигурно казвам, по-скоро е програма, 3-месечно, в която влизат екипи от Русе и съответно в тези 3 месеца те могат да се възползват от нашите консултации, ресурси и подкрепа, за това да се опитат да развият своите идеи до някакво ниво. До бизнеса, силно казвам, може би до някакъв продуктив или до нещо по-конкретно. Най-малко да започна да работя с своите идеи. Така че, ако се интересувате от това нещо, намерете във тези постаницата Русе Стартъпс, ако искате, може да кандидатствате. Това иска да кажа, излезе, че ви да. Да. Трябва да се излезе. Да. Защото искам фидбек, нали, да ви питам какво се пак интереси, защото тази дискусия е хубаво да продължи и ако днес не смея се справя добре, защото да знаем следващия път как да ни изпълнят. Да, на двойка ли ще ни пишете сега на нас или ще цита? Един бизнес е демонстративно шестински.
Чрез финанси не става да се случи. Така е. И само за да потвърдя това, което се казва, Япония, примерно, което я знаем сега какво е, тя е една селска държава след Втората световна война. 40-ти някоя година започват някакви политики държавни за това, че трябва да се развива бизнес, обаче няма пари. До 50 и някоя година, когато 50 някоя година, първият гаранционен фонд правят с 5 милиарда долара, държавата гарантира, нали, отиваш с идеята, не залагаш апартамент или нещо, просто идеята, така са стартирали Sony, Panasonic, гаражчета стартират и си развиват в последствие бизнес. Ние тук 1998 година на Сърчителна банка, спомнете си, тогава само политически протекции можеше да се вземат кредити. Това беше на Сърчителна банка, нашия гаранционен фонд. Да, ако е в тази посока, кога да е? По темата е, според мен, тук в Руси има една сграда, не знам дали знаете толкова знания, знаете историята как е било построена. И аз всъщност дойдох с едно предварително такова мнение, което все още го поддържам, трябва да се работи в две посоки. Първата е, че трябва да се пребори това негативно мнение в моите хора, защото нищо не стане, няма да успее. И второто е, аз отново чух един въпрос, който много обезпокои, вие какво правите. Тоест отново ние чакаме някой да дойде, принца на Белка му да дойде. Аз съм го казал много пъти, ще го кажа отново, ако чакате някой принца на Белка му да дойде, ами обърка ли се, няма да дойде. Това е една новина, но все пак имаме една хубава новина, все пак не съм журналист. Има такъв принц, нужно е само да погледнете в огледалото. Те ще вярвате в себе си и работете. И ще постигнете това, което си целите, Мен също нещичко малко възмущава в понятието какво, как да насърчаваме предприемачеството. Отначало възмущаваш още. А именно, ние, които сме тук, можем в определени граници да насърчаваме, но ние не можем да подобрим тази финансово, нито политически. Това е единствено насърчение, остава в психологически план. Това е просто един добър пример, когато се дава и просто тези хора да видят, че могат. И още нещо обаче, аз пак ще се върна и на политическата линия, защото някъде в майчин там тръгна, там ще се върна, че значи, има предприемачески интерес и нека да дадем пример с Лавка. Значи има хиляди хора, които са си направили някакъв дребен бизнес в цяла България. Не, нещо прилично, но те оцеляват. И те оцеляват и може би дори са отишли на някой круиз, направили са си някои покупки, т.е. отиват в тези 45%, за които говорих в началото. И изведнъж обаче Лавката замести всичките тези хиляди хора. Защо? Много право го дават сега. Защо? Не знам. Съвсем ще ги насърчим. Защото съвсем ще ги насърчим. Не, аз не съм дошла да насърчавам, а да говоря за насърчаването и какъв е начинът за насърчаването. Нищо лошо няма в това да отидат малко в чужбина, да придобият някои трудови навици, които изглеждат тук, това е проблема на нашата печка, на нашата поколение, че не сме успели. Те, с които отидат да учат висше образование, се обръщат. Нямам такова на поведение. Има статистики, специално поне ДИА, ДГМ, Масия фондация се е направила статистика, че от нейните, от техните стипендианти се връщат в България над 70%. Стипендианти на ДИА, на ДАЛС. Сега, Кумбол стипендиантите също се връщат. Значи, 70% на база колко човека е? Аз не значим колко човека, колко процента? За съжаление... Колко процента, което ще да учат с обърна? Ама, въпреки да се задаваме този въпрос, хайде да направим такова проучване. Защо си говорим и така за бъдещето знаци? Това казвам. Добре, тъй като времето напредна, искам да се ориентираме към финални така. Някой, ако има нещо наистина, което смята, че е важно да го каже, да го сподели, не само от вас и към вас тази
Аз искам да споделя нещо за предприемачите. Днес според мен не знам как точно според вас, кой е най-безрисковия начин да се тръгне човек като предприемач. Прямо имаш някакви пари, имаш някакво образование, обаче, което не може да се реализираш с него. Как най-безрисково според вас може да станеш предприемач? Това е много хубав въпрос, не помня къде се отнеш от предния. Може ли всеки да сподели как би, ако сега тръгвал, как това специално младите може би трябваше да чуят тук различни. Тъй като няма единен модел, нали ви е ясно, че няма единен модел? Аз съм изнало. Значи, идеалният вариант е продай нещо преди да го имаш. Нали? Направи си една страница, нали, и събери 100 човека, които са готови да си купят от нещо, което ти ще им обещаеш, че ще им го дадеш. Сега, това е... България е много трудно, защото е въпрос на доверие, е въпрос на някакъв там стереотип и така нататък. Но това е идеалният пример за това как можеш да валидираш своята идея, как би могъл да получиш пари, преди да се започне реалното предоставяне на услугата или производството. Ето платформи като Indiegogo, като Kickstarter, какво правят там хората? Описват в един клип каква страхотна идея имат. Аз ще ви направя, примерно, ето тази доставка за таблети. Моля ви се, тук дайте ми по $20, поне 1000 човека и след около 6 месеца или една година, ето ще ви дам този продукт. Така хората на зелено финансират това нещо, защото той е продукт, защото носи стойност, защото им харесва и защото по този начин ги подкрепят предприемаческата инициатива на този човек, който се изправи пред тях и е поел лични ангажименти. Защото ако той след 6 месеца не го направи това нещо, този продукт, и не го изпрати по куриер, той ще трябва да върне всички пари. Това означава, че трябва, че той се изгражда дисциплината и отговорността, че той е длъжен да го направи това нещо. И ето един пример, нали, как почти без финансов риск би могъл да стартираш нещо. Само че това означава, че ти трябва да намериш истински проблем, истинска нужда, която да решаваш и да носиш толкова стойност, че хората наистина са готови да ти платят за това нещо, което ти предлагаш като решение. Така че това е много близко да отнема повече. Тук даже е основният проблем според мен, като спомена доверието. Да, ще се върнем за култура и ценности, но много да си помагаш с обърти. Това е, ако гледаш изцяло само интернет, като базиран в България, тогава ще гледаме да търсим клиенти в България. А приказваме за интернет като възможност да се изравним с дали сме в Нью-Йорк, в Русе, няма много значение. На нас това е глобален пазар. Там вече въпросът със социалното доверие не е толкова болезнен, както в България. Защото съм съгласен, че много е трудно в такива времена, нашите сега последните 20 на години, доверието е в най-близката даже разхвата. Но ако погледнем малко по-широко на това, което той казва, това е много добра възможност и наистина уникално да се използва силата на интернет да те изравнява с останалия свят. Да, между другото за тия платформи трябва да за една от тия платформи Kickstarter, трябва да имаш регистрирана компания в Англия и в САЩ, но това е делен въпрос. Аз мога да се включа. Съдебната система е пълна с такива дела. Да, разбираш. И от само времето почва да ги издирват. Така е. Така че няма как да се случи при нас. Но има как да се случи при нас. Има, да. А и това е това, има как да се ограничава. Е, за съжаление, мошенниците се... Да. Се поставиха. Какво мислите ви, другите хора, за това по-бързо се плача? Това ще това много кратко, мога да кажа, че няма такъв бизнес, който да няма риск. Няма. Винаги има риск. Ако е минимален, дори ако не се уже по економика се учи, няма такова нещо. Винаги има някакъв риск, може да е голям, може да е малък. Но, примерно, с най-безрискова е да, просто гледам. Просто най-начин си правиш един отбор маркетинг план, пускаш идеята в интернет, искате ли това, искате ли това, що не искате, ето сега. Аз не ми варианта, просто може да ги коментираме извън с трикове, които се правят много хора от 100 потребителя за месец дигат на 300 000 на половин милион потребители, които реално искат да използват нещо. Но отговорим е, не, няма такъв модел, който да няма риск. Всяко нещо е възможно. Няма, имате идеи, аз може да. Да, по-да съм риска, аз имам от гледна точка на
как са успяли. Нямам идея колко от тях не са успяли. Нали, знам 4-5 случая, които са успяли по последния начин. Работили са между 5 и 10 години в определена фирма, влизат в контакти, получават съответната информация също за бизнеса. Единия изобщо път нямаше идея за спедиторски бизнес, ставаше въпрос, когато влезе още като студент в едната фирма. И в един момент, след като е минал съответните нива, се отделя с част от клиентите, които му имат доверие, разбира се, отново включва. Да, най-лесния и безболезния, нали? Да, точно по начина, по който се случват очакването за благодарение в последните 20 години. Хората работят в една фирма, виждат какво става, виждат пазарите как се салтират. Искам да ви кажа, обаче, че това е по-стара практика с по-стари традиционни. Едно време има кафе, чираци, отиваш в стата и ще учиш занаята, после излизаш, почваш пекар, как ще правиш там, как ще учиш занаята, виждаш пазарите. Всъщност цялата система, едно по едно става ясно. Това е едно. Другото е да изхождаш от себе си собствените ти умения. А за себе си винаги това е ключово. Аз съм много далеч от тези интернет технологии, от този нов свят. Изключително далеч съм. Въобще не разбирам тази цялата глобална мрежа, тези пазари, този как се ще види нещо, какво ще го поръча съвсем виртуално. Това ми смеше толкова далеч, толкова много ме плаши, че ще живея на село и ще гледам една градина и ще си продам домашни. Мога ли да се върна? Имаш възможност да подкрепиш младите, защото те знаеш шестата част. Другата част се могат да допълнят. В момента сочиш само прозорците, младите се тръгнаха. Но аз предлагам да виждате разговора интересен, да премине в по-неформална част. Премине в по-неформална част. като член на Static Smart, на едно жури за технически конкурс за бизнес.
конкурса се проведе, конкурсът беше организиран по гимназия по економика. Трябва да ви кажа, че младежите, момчета и момичета на 15-17 години са изключително умни, талантливи. И те младежи, които видяха конкурса и се запознаха с тях, ако ние им позволим, ние им усвоим тази среда, където те да развиват тези идеи, дори като идеи, дори като това да им помогне да изчистят визията си за тях, тъй като идеите им са уникални, но просто така нямат бизнес визията, тъй като те са ученици, те са деца, те са 15 годишни. И в момента тези хора не трябва да ги стърваме. Тези хора, аз лично другата седмица ще се погрижа, тези хора ще влязат, стават с малко по един и по друг начин, за да видят, че те могат да се случат. Тези неща, които имат като идея, могат да се случат. Същото е със Ейбъл. Там са ученици, там са пак от нас, от училища, от целия град. Основни бизнеси, до чисто социални проекти и така нататък. Ако на тези хора ние не им обърнем внимание на тези ученици, ние ги подкрепим и не им обърнем внимание на идеите, те хора със сигурност ще стават. Това, което ние правим, е да им покажем, че идеите могат да станат факт и с всякакви сили, благодарение и на нас, благодарение и на хора от бизнеса, които са готови да ни помагат финансово, готови са да ни помагат с някакъв друг тип ресурс, ние ще им покажем, че техните идеи могат да станат факт, ще реализираме на всички идеи. Добре, добре, разбрах това идеята. Има ли някакви неща? Аз това беше, извинете, това беше отговора на въпроса как ги насърчат предприемачите. С действия. В смисъл това е точно действие, което насърчават предприемачите. За мен това беше отговора на края. Добре. Аз не знам, ще кажа смелост, включително непокизъм, плюс образование. То смелост не покизвам да играя за някакво, може е доста спадено, но... Плюс образование. Плюс образование. Плюс образование, пак не е пално. Образование не е Yeah.
самата част и ако има някакво нещо да питам вече в нея. Благодаря.